Точно. Старче тя стъпва леко. Стъпва леко по земята. Хейзъл знае истината. Вероятността да нараним Вселената е не по-малко от тази да й помогнем или пък нито едното, нито другото. Хората ще кажат колко тъжно, че е оставила малък белег, че малцина са онези, които ще се спомнят и че е била обичана дълбоко, но не и на широко. Но с това няма нищо тъжно в Англия. Това е триумфално и героично. Не ли е тъжно това истинският героизъм? Както казват да докторите, най-важното е да не причиняваме вреда. За разлика от повечето сутински спрузи, Галина държеше паспортите и документите на семейството си на весно място, достъпно за спорудата му. Вече бях станала майстор в управлението на подписа му. Личният му печат стоеше на бюрото в домашния кабинет. Докато си събрал мислите и се върна в къщата, Галина бе вече изчезнал. Значи беше изтърпнили. Знаех се и сигурно ще че ще остане в обореца на баща си една дължите. Разрязали стомаха на звяна, а отвътре изкочили едно след друго и шесте повече, живи и здрави. После склонили корема на вълка с камъни и когато той отишъл на реката да пие вода, камъните го събодили и звяна с удавито. Сашко, почита ти после в мен. Той дето го разказа цвяко, обади се съмежливия тип. Той е по по-подирна работа, пък аз знае, че и Байкани го по-рано е дохождал в Прага. Бавил се дълго време и, подал доста работа на слово. Искате ли да ви разкажа? Вики, прочетете по намери. Мъглив и плашен езинен ден е сдобавил малкото сърце. Ситен дъжд не представя на ми и Роми, последните жълти листа на оболените тополи, които стърчат към старата черепица, печални и тъжни като виза. Преди още старецът да се свлече на земята стена от миротворци с белия форми препречиха погледа. Няколко войници държат на гърдите си автомати и ни изтласкат обратно към вратата. Трудът храни човека, а безделието го разваля, златни ръце с сребро не се купуват, с майсторство хората не се ранжат, но с доброто майсторство се владеят. Въпетът да видял и изсечил да прегърна любимата си дъщеря. Това свърши пътилата на Аладин. На този ден нататък той дълго и щастливо живял от морето заедно с жена, Булур и старата си майка. Красиво. Точно така се чувствам сега. Обидвам се да си спомня как дишам, загубил съм способността да говоря и съм напълно зашеметена. В главата ми се върти само това име. Някой стиска да в ръката ми, някакво момче в пласта. И за момент си помислим, че може би съм започнала да падам и той ме е държал. Красиво.